Ето така е изглеждал паркинга през март тази година. Тогава хората от блок Крупел обясниха, че са подали жалба в общината, откъдето отговорили, че като се оправило времето, ще ли да запълнят дупките. Това обаче не се е случило и сега 6 месеца по-късно живущите в блока решили сами да се справят с неравностите, за да не си трошат колите в тях. Материала обаче им стигнал само за най-големите дупки. Сложихме бетон. Какво да сложим? Колегата донесе бетон тук и го разсили. Целихме, ма няма да ни стигна. Ако беше стигнал, щяхме да запълним цялата дупка. Не, иначе няма такова, няма... Просто няма начин как да стане. Те по-тежки колите и тук комшиите минават напред-назад и то става страшна работа. Просто е... Може случай да се разберат колите? Разбира се, колко пъти тук да им падат джанти, криват напред-назад. Те са някои, които не познават тук района и те стават. Хората не са забравили за обещания ремонт, но започват да губят надежда, че ще стане през тази година. Това обещанието нека изпълнението. Няма. Нека изпълнението. То може да кажеш, но съвсем друго да бъде. Въпреки това, живущите в района се надяват от общината да си спазят обещанието и ако не тази, то през следващата година да извършат ремонт на паркинга пред блок Крупел.